Създадох си лист с неща, които правя всяка година преди тя да приключи. И нещо, което ще направя днес е да го споделя с вас. И евентуално, ако на някой му е интересно да го пробва или да пробва едно от тези неща преди годината да е приключила и дори самото десетилетие, можете да го пробвате и се надявам да ви помогне някак. Първото нещо, което съм си записала е да простим. Ако тази година сте имали конфликт с някого или някой ви е наранил, скарали сте се, имали сте някакъв проблем и нещата не са приключили много приятно, нещо, което бих ви казала преди да влезете в новата година и новото десетилетие дори, е да простите на този човек, ако вие сте сбъркали някъде, ако вие сте допуснали някаква грешка и не сте успели да се извините и да поемете отговорност, имате време да го направите, все още не сте го разрешили напълно или пък си мислите, че сте го разрешили, но все още сте сърдити. Сега е прекрасен момент да оставите това в миналото, да бъдете честни, да се сдобрите. Не казвам, че е задължително отново да бъдете най-близките приятели на света или партньори или каквото и да е, но идеята е да има добри чувства между вас и да приемете това, което се е случило, каквото и да е то, всеки да си поеме отговорността. Най-лесният начин, който всъщност не е толкова лесен, да си щастлив, е да простиш. Второто нещо, което съм си записала, е да погледнете вашия лист или тетрадка с мечтите ви, които сте имали за тази година и да видите какво сте успели да направите, какво все още не сте и да си съставите нов лист с действия, които да предприемете, за да се доближите още повече до целите, които не сте успели да осъществите през тази година. Но идеята ми е да видите над какво дори може би не сте започнали да работите и да започнете от днес. По този начин ще видите и мечтите, които сте успели да осъществите, дори да са малки или големи, няма значение. А ако евентуално нямате такъв лист с мечти, просто си помислете за това, което сте си мечтали миналата година по това време и направете същото нещо. Започнете от сега. Третото нещо, което съм си записала, е преди да приключи старата година да си помислите какво бихте искали да оставите в нея и с какво да продължите напред. Какво имам предвид? Много неща. Главното нещо, което искам да кажа, е, че много от нас, даже всеки един от нас, има навици, модели на поведение, вярвания, които не ни помагат. Понякога е доста трудно да се освободим от тях и да ги оставим там, където са и да спрем да ги използваме, но съм сигурна, че знаете поне едно нещо, което имате в характера си, което правите и знаете, че не ви помага особено. Помислете как можете да го оставите в тази година и да се освободите по някакъв начин от него, каквото и да е това нещо, дали е, че се сърдите много или че доста ви мързи да правите разни неща, или че ви е трудно да сте честни. Същото важи и за връзки, хора, събития, които ви тежат и ви дърпат назад. Помислете си от какво имате нужда и с какво искате да продължите напред и дали всичко, което имате в момента в живота си, ви служи или ви пречи. И ако осъзнаете, че нещо много силно ви пречи, колкото и да е трудно, започнете и вземете решение да правите крачки към това да се освободите от него. Не казвам, че ще стане за 15 дена, защото след толкова дни някъде ще свърши годината, но е прекрасно да започнете с малки стъпки. Имам предвид да започнем, защото аз също имам доста неща, които е добре да оставя. Още нещо, което бих ви казала, е да изхвърлите и да се освободите от вещи, които не ви трябват. Ако имате ненужни дрехи, обувки, книги, каквото ще да е и са годни за даряване, можете да ги подарите, да ги дарите, каквото искате направете с тях, но се освободете, ако наистина смятате, че не ви трябват и честно се задавайте въпроса, това трябва ли ми. Почистете си стаята, къщата, хладилника, гардероба дори, шкафовете с обувки, шкафовете с гримове, с джунджурийки, герданчета, гривнички и така нататък. Всички тези неща. Отделете един цял ден за това, ако искате и се освободете от всичко, което не ви трябва, не ползвате. Първо ще зарадвате някой друг с него и второ ще се освободите от енергия, която не ви трябва. И в допълнение мога да предложа, освен да се освободите от вещи и дрехи, както казах и така нататък, можете да се освободите от
профили, които сте последвали, доста силно ви карат да се натоварвате. Ако следвате хейт профили в Instagram или следите някакви форуми, в които се пишат само негативни неща и по цял ден някакви хора стоят и коментират кой какво прави и кой къде е избъркал. Ако през тази година сте следвали такива профили, помислете си дали тези профили ви карат да се чувствате добре, дали ви вдъхновяват и дали ви служат по някакъв начин. И ако отговорът е не, освободете се от тях и на тяхно място последвайте профили, страници, форуми, които са пълни с идеи, някакво вдъхновение за вас, дали ще е фотография, готвене, стайлинг, каквото ще е да е, каквото ви е интересно, но запълнете и това пространство с позитивна енергия. Извадете си любимите моменти от годината. От много години, всеки месец, имам се тетрадки за месеца конкретно, в тези тетрадки си записвам в края на всеки месец едно обобщение. Записвам си какво съм научила, кои са любимите ми моменти, какво съм успяла да постигна през този месец. По този начин, когато ги запиша, си спомням неща, които съм забравила. И в края на годината мога да погледна всички тези 12 месеца, в които всеки път съм си записвала по 3-4 неща. И си спомням толкова много неща, които по принцип бих забравила, периоди, които съм преживяла. Всички тези неща стоят в тетрадки и дори да ги забравиш, винаги можеш да се върнеш към тази тетрадка и да си спомниш, да вземеш нещо позитивно от това. Вече не ми трябват тетрадки, защото в планера ми има такава част, в която си правиш обобщение на месеца, но идеята, която искам да ви предложа е дори да нямате такава тетрадка и да не сте си записвали обобщение на всеки месец през годината, намерете друг източник, от който да си спомните някакви моменти, от които сте научили нещо важно, любимите ви преживявания. Извадете всички тези неща на един лист, просто и така за половин час дори. И по този начин не само ще си спомните прекрасни неща, ще си спомните какво сте научили и ще оцените годината, която сте имали по съвсем различен начин. Направете си Vision Board за новата година. Знам, че вече направих видео за Vision Board-а. Ако не сте го гледали и ви е интересно какво точно е това, можете да го видите. В описанието ще е пълно с подходящи видеа за това и моето видео. Vision Board-а наистина помага изключително много и ако искате да започнете новата си година още по-вдъхновени, можете преди тя да е започнала да си съставите такъв Vision Board и да го поставите на видно място в стаята ви. Ако вече имате Vision Board, разгледайте го и ако сте постигнали нещо от него, извадете го и сложете нещо на негово място. Нещо ново. Следващата точка, която съм се записала е кажете си го. Какво исках да кажа с това? Сигурна съм, че много от вас... Не съм сигурна. Не знам. Не мога да твърдя нищо. Но конкретно за себе си мога да кажа, че понякога ми се иска да кажа нещо на някого, но не го правя от страх, притеснение, каква ще е реакцията му и всевъзможни неща, които си мисля, които в повечето случаи са глупави, че не му казвам. Не му казвам това, което мисля, не му казвам това, което чувствам. Дали ще е позитивно или не, няма значение, просто понякога не го правя. И ако през тази година сте искали да кажете нещо на някого, дали е, че го харесвате или пък че ви е наранил с някакво негово действие и сте се почувствали някак или че не сте били напълно честни с някого и искате всъщност да му кажете цялата истина. Това е едно прекрасно нещо, което можете да направите преди годината да е приключила, защото си е прекрасно. Естествено не по начин, по който ще нараним останалите, но е много важно да сме честни с това, което чувстваме, с това, което мислим. И ако през тази година сте спестявали доста неща и сте ги задържали за себе си, можете да седнете с въпросния човек и да му споделите това, което чувствате с любов. И мисля, че ще се почувствате по-добре. Следващото нещо, ако решите да го направите, ще ви отнеме много малко време, но мисля, че ще създаде една приятна енергия между вас и хората, с които ще го направите. Помислете си отново за изминалата година и за моментите, които сте имали. Ако искате и ще ви помогне, можете да си разглеждате снимките в телефона, например. Някой близък приятел е бил до вас, когато сте били тъжни. Каквото и да е, спомнете си го и се свържете с хората, с които сте преживели тези моменти и просто им благодарете. Това дори може да е в едно обикновено съобщение, което гласи: здрасти, спомних си за този момент, който имахме в началото на годината. Беше ми много готино и ти благодаря, че го преживяхме заедно, защото е много хубав спомен.
и те ценя. Благодаря ти. Това е толкова простичко и малко и дори може да звучи незначително, но съм сигурна, че ще зарадате човека от среща много, ще му припомните за този момент и вие самите ще сте оценили този момент и някак си го запечатвате във времето по един хубав начин, вместо просто да го забравите. Не знам. Идеята ми харесва, правя я всяка година и по тази тема исках просто да ви кажа благодаря. Това не е последното ми видео за годината, но все пак благодаря ви за всеки един момент, който сте споделили с мен през тази година, защото наистина я направихте много специална. Следващото нещо е да си помислите дали има нещо, което не сте довършили и би било добре да довършите. Например, ако сте започнали да четете някоя книга, но не сте я довършили, довършете я, ако искате. Би било добре според мен. Ако сте започнали да пишете нещо, довършете го. Каквото сте започнали и мислите, че е възможно, довършете го, финализирайте го и го зачетете изпълнено. Последното нещо, което ще кажа, което всъщност не е точка, която съм се записала където и да е, е да се научите да приемате това, което ви се е случило, това, което е станало през тази година. Разбирам, че това звучи трудно, защото съм сигурна, че много от вас са преживяли трудни неща. И колкото и да го мразите, и колкото и да ви е наранило това нещо, приемете, че е станало, разгледайте го по друг начин, дори благодарете за него, въпреки че в момента може би въобще не ви се иска да благодарите за гадориите, които ви се случват или са станали. И си спомнете, че всяко нещо, което не се случва, сме си го създали, за да ни помогне по някакъв начин. Дори понякога нещата, които си създаваме, да са доста неприятни, те винаги ни носят нещо позитивно и колкото са болезнени, толкова са и полезни. И така, исках да споделя това като последна точка или по-скоро просто като заключение. Каквото и да е станало през тази година, хубаво или лошо, приемете, че е там, че е станало. То е станало с причина, защото вярвам, че всичко се случва с причина, няма случайности. И това, което ви се е случило, за да ви помогне да стигнете там, където искате. И може да не ви харесва много, но когато приемем това, което вече се е случило, много лесно можем да продължим напред. Въпреки, че самия процес приемане не е най-лесното нещо. За мен също. Доста. Това беше всичко, което исках да кажа. Надявам се това видео да ви е било полезно по някакъв начин или да ви е вдъхновило да направите нещо. Каквото и да е, ако на един човек е помогнало, има смисъл. Благодаря ви. И ще се видим следващия път. Следващото видео е доста смешно. Ще се видим отново. Качвам видеа и във втория ми канал за влогове. Ако ви е интересно, можете да го разгледате. Снимала съм толкова много неща през годините и не знам как да си приключвам видеята. Много ми е трудно да кажа довиждане и чао, целувки, нали нещо е такова. Много ми е трудно да го правя обикновено. Като кажа всичко, което искам да кажа, просто не знам как да си свършвам видеята, хора. Наистина не знам. Винаги в края на всяко видео основното нещо, което искам да кажа е благодаря, че го гледахте изобщо и дай така да си тръгна. Това беше добре. Това беше добре, нали? Добре.